това би трябвало да е история за един обикновен футболен клуб с обикновени хора и хоби, но не. В тази история всичко е различно, защото говорим за проекта в действие, именно футболен клуб Юнайтед от Пловдив, неговите треньори, родители и играчи, всеки със своя амплуа, но една съдба, за които тепърва ще се говори с оперативи, магия, която е на път да отекне във времето, обичани и обаятелни, което е само началото на приказната история за новите майни със седалище в Пловдив. Нека си позволим широка усмивка сега. Отскоро направихме школа, която вече стана на една година. Точно преди две седмици направихме една година. Имаме отбори на футбол 7 и на футбол 9, които се състезаваха в първенството, организирано от Българския футболен съюз. Идеята е да събираме дечица, да ги развиваме, да ги изграждаме на първо място като спортисти и да ги подготвим в живота. За сега селекцията я правим за деца, които са от Пловдив предимно. За в бъдеще надявам се да се развият така нещата, да можем да подбираме и да селектираме деца и от други области на България. Радвам се на факта, че макар че сме нов отбор, който съвсем скоро е започнал, вече намерихме сериозни спонсори, които искат да инвестират в нашите идеи, в бъдещето на децата. Нещата очакваме тук в близките над две седмици да се случат. Сериозна фирма са, доста известна в България така. И радваме също факта, нали, че много, много бързо така приеха нашата идея, нашата концепция, нашето виждане. Имаме идеи за бъдеще. Надяваме се в близко бъдеще да наистина да се намерим наша база за развитието на футбола. Това е най-важно по принцип като цяло и в спорта. Надявам се съвсем скоро време, подготвили сме неща, да ги представим където трябва и да почнем и да правим наша собствена база. Футболът е най-популярният спорт в света, привлича милиони и пренява във всяка една секунда. Емоцията от него си остава огромна и несравнима. Победите му се преразказват, доукрасяват и ще се помнят от поколения наред. Това е запазената марка на истински великата игра и нейния фантастичен сценарий. Паметник на любовта, какъвто е днес и футболен клуб Юнайтед от Пловдив на местна почва. Митичният им статус вече чука на входната врата. Да ви кажа честно, горе-долу около 3 месеца търсих името, но точното име, как да нарека новия отбор. И всъщност идеята дойде от там, че United значи обединени, понеже при нас развиваме и момчета и момичета в школата. Казвам се Християн Пламенов Костов, играя нападател в Юнайтед Пловдив, 2005 деца. Треньора, с който работя, се казва Марко Марков. Избрах клуб Юнайтед Пловдив, защото ми хареса треньора и другите деца, както играят. И майка ми ме записа. Един от водещите лайф мотиви на футболен клуб Юнайтед днес е да възпитава децата от ранна детска възраст в любовта към спорта, която пък от своя страна да ги мотивира и зарежда в перспектива. Юнайтед разполага с 30 момчета и момичета на възраст от 7 до 11 години. Капитан на отбора е 10-годишната Йоана Милева, която е роден победител и никой не може да отрече факта, че тя служи със страст на отбора. Аз съм Йоана Иванова Милева, набор 2005, съм капитан на отбора United Пловдив. Харесвам Иван Ракитич, който играе в Барселона, защото той играе също като мен в тази позиция. И от него много неща съм видяла и съм направила на нашите мачове. И това много ми помага. Пожелавам ви все така да се издигаме нагоре, да ставаме все по-добри и по-добри и другия сезон да спечелим куп. Аз съм Валентина Стоянова, играя в United Пловдив, Left Half. Позицията, на която играя, Left Half, се чувства най-добре в нея, защото по-силният ми крак е Left.
Отборът на футболен клуб Юнайтед тренира на едно от помощните игрища в периферията на стадион Пловдив, а заниманията са всеки понеделник, сряда и петък от 18.30 часа. Юнайтед е единствената детска школа в града по тепетата, която се подготвя на терен от естествена треба, а неговата мащабна цел в обозримо бъдеще е и си остава да сформира собствен представителен мъжки отбор, олицетворявайки традициите и амбициите на най-популярната игра в кулоарите на Пловдив. Работим в екип с Георги Георгиев Гецата, небезизвестен футболист от близкото минало. Той в момента е методист в школата. Работим по добре подготвени програми, такива за не толкова за бързото развитие на децата, за по-правилното. Като идеята е наистина стъпка по стъпка, обединени, заедно градим бъдещето си. Господин Георгиев от голяма помощ, той самия от това, което вижда и от нивото там, където е бил, понеже е бил и директор на детско-юношеската школа на Милюс доста време. И неговото мнение е, че още не сме стигнали там тяхното ниво, но за в бъдеще, мисля, че до година-две със сигурност ще вземем участие в такива международни турнири. Лятото ни предстои участие на един международен турнир в България, в Слънчев бряг. И най-сен започне първенството. Цяло лято ще се подготвим и тук на нашата база. И аз с такъв призив и апел казвам на децата, на момчетата и на момичета, които искат да заповядат в нашата школа. Елате, заповядайте в семейството на Юнайтед. Програмата на футболен клуб Юнайтед към настоящия момент е съобразена с възрастовите и индивидуалните черти от личната характеристика на децата. Треньорът задължително участва в упражненията и игрите заедно с подрастващите, като освен това се занимава и индивидуално с деца, които срещат трудности, както и с такива изпреварващи далеч в развитието си основната група, изживявайки наяве своите мечти. Аз съм Антуан Онни Кагопян. Позицията ми в отбора Юнайтед Пловдив е на вратата и съм роден на 15 септември 2005 година. Моят любим вратар е Мануел Нойер. Треньорът ми Марко Марков е много добър и ни подлага на много добри, на много хубави упражнения, които ни помагат да станем по-добри. Сина ми от една година в Юнайтед Пловдив. От условията и тренировките съм доволен. От постигнатите резултати до момента на детето и на отбора съм доволен. Значи, това е хубавото, че децата се запават по физическите спортове, да изразходват енергия, не да стоят пред телефони, лаптопи и да си играят само на игри. Принципно, футболът е колективен спорт, за колективна игра. Това се стремат и самите деца, с което се допринася за тяхното развитие и победите, като в футболните срещи с другите отбори. Няма значение дали е победа или загуба, важното е да играят като колектив, да имат взаимодействие, да се търсят един друг като футболисти, да реагират правилно и винаги сина, както всеки отбор, излизат за победа. Стремежът на футболен клуб Юнайтед е да работи в спокойна и позитивна атмосфера, мотивирайки в максимална степен децата към активно участие в изпълнението на поставените задачи, при това системно и последователно, без отклонение от поетия курс. Футболен клуб Юнайтед може да се похвали с 2 втори и 1 трето място от престижния стартлет на превари до сега, а атестат за професионалното му развитие са и напредналите преговори с родна фармацевтична компания, която да стане генерален спонсор на тима в унисон с героичното ура. Ние направихме този проект така с много ентусиазъм и трябва да подчертая, че заедно с родители и деца и с нашия невероятен треньор и председател на клуба Марко Марков, който работи с много професионализъм и ентусиазъм, методично, с децата, дисциплинирано най-вече. Децата са прекрасни. Нашата цел е поне 2 пъти или 3 пъти седмично да бъдат тук на зеления терен и да чувстват тази колективна игра, да се развиват добре физически, да махнат малко компютрите и таблетите и да са малко по-близко, както се казва, до
до спорта и до земята и до тези прекрасни отношения, които имат помежду си като колектив. Както знаете, ние имаме и момичета, и момчета в нашия клуб. И децата са така сплотени, че постигнаха много добри успехи в първенството, макар че ние не сме от грандовете, но имаме едно така стабилно четвърто място, което е добро постижение, мисля, че за клуб като нашия, който е изграден предимно с ентусиазъм и средства на родителите. Разбира се, в момента сме в преговори с една фармацевтична компания, търсим спонсори и мисля, че нещата ще се случат в най-скоро време с една фирма, която има също много свежи идеи като нас и ще ни подкрепи и заедно ще бъдем така може би по-силни в първенството. Школата на футболен клуб Юнайтед няма да спира тренировъчния цикъл през лятото, а записванията ще продължат през цялата календарна година. Тя продължава да се разраства лавинообразно. Посланието на новосформирания клуб в Пловдив е кратко, точно и ясно. Уважение, помощ, екипност и съпричастност в колектива. Приоритет пред ръководното тяло и членове на управителния съвет на футболен клуб Юнайтед е той да бъде пряко участник в изграждането, промяната и бъдещето на младото поколение, с тенденция за нещо епохално след известен период от време. Убедете се и вие! Аз съм доволна, че избрах този клуб за моя син. Ние тренираме от 3 години. В принцип той е по-малък с една година от набора, който е титулярния отбор, но въпреки това средата, отношението на треньора предразполага към една много добра екипна игра, към едно много добро развитие на отбора и съответно постиженията, които имат, са резултат от взаимната работа. Избрахме нещо по-различно от първите така професионално играещите отбори, Локомотив, Ботев, но въпреки това това ни означава, че тренировките ни протичат с качеството, което имат професионалните клубове. И идеята на отбора е да се развива колкото се може по-добре. Присъединете се към нас, няма да се разочаровате. Неизменна съставна част от ядрото на футболен клуб Юнайтед днес е иконата в този аспект за Пловдив, Георги Георгиев Гецата, който е бивш футболист на Марица, Тракия и ЦСКА и играл и във френския Милюс. Два пъти шампион, носител на купата и суперкупата на България. Бивш президент и треньор на Марица, екс-национал, бронзов медалист от световното първенство в Съединените американски щати през 1994 година, за последно работил като шеф в школата на столичния Гранд ЦСКА. Привържениците на футбола в Пловдив се вълнуват, усмихват и отново вярват. И което е по-вярно, знаят, че след поредната буря идва златното небе. Така е било и така ще бъде. До края. Футболен клуб Юнайтед заразява с ентусиазъм и усмивки. Феновете му са вече с диагноза. В Пловдив пак е вълнуващо и така трябва да бъде.